Здравейте хора, аз съм Криско. Това е една Майнкрафт поредица, която ще бъде нова. Ще да започне, защото старата се прецака нещо. Сайно си изтрих. Чайно до такова хора водите и не видях и си такова стария урок. И сега ще да започна от начало положение, че да ви помогна. Това съм да го запиша. И виждате какво попадаме на савана, което... И съжалявам, че не съм качвал тук много време. Няма време да се качвам. Да, и откриваме просто савана. Това означава, че е супер. Просто ще оценяме. Къде е в савана? Това означава супер. Трябва да намерим само някакви личи с небахте. Умри вече като овца, ще трябва да легло. Не било много. Така като казах, си миналото, като чакаш да намеря тази савана. Мисля аз, да, никога не съм минал свит савана, така че, да. Това да било много готово на саваната, лудо е много да ми получите много. Даже не правя храна. Дайте ли това вършено? Не знам как си на положи, пък не страх си губа саваната, ще бъде всякаква савана. И да, тайко свързвам нещо да е по-пърти и се махам. И се бъда дърво. Не знам, че ви данни не съм качвал толкова много при приложение, че аз не мога. И силно ужасно много сте. Да, не продължайте да се поминете и да харесате пътете. Продължайте. Но правим много висок, много напащи се в това да харесате моите клипове да харесате, защото това е нещо много за мене. Просто виждате това. Майнкрафт е една от любимите ми игри, ако питате. Савана продължа. Една спортът, къде ще се подобвам. Където също ще направя хома. Ще се направя на кирка. Не знам колко дълъг ще бъде този пилот. Добре, ще направя брава, аз че дървете, ще се направя. Там. Една брава. Една брава. Така ще чупа този крафтинг тейбъл. И чуете тук ще критна порода. Около 70 че съм чуйтел да намеря това. Като по-десна време, защото се грижте. И ползвах за саваната. Така си най-просто да снимам път и да намерим саваната. Да. Имам саплен под савана. Аз се седя на савана в това. Ще трябва да. Ма сега мисля, че ние не умили оцелявам в това просто. Гледам, да се намеря на саваната, а не на някакво място. И да. Сега да си поправим нещо. Ще правим. Аз съм тук. Ако се позабавих. Тук намираме още пустиня. И аз се гледам как сме в миналия урок. Където намерихме вилиджът. Там ще отгоняваме и това не ми харесва. Това да събра. Вече имаме два сапнинга от саваната. Да не си залегло.
Там може да продължа тази салана и да става там. Ще видим как да виждам. Щом съм да проверя. Дали ще ми харесва пътя и дали ще се засява там. Още не знам. То умря. Ще тогава как да го стиснам готово. И само да. Не знам колко време ще го продължа. Бахти. Така, тази планичка само повода. Обавим се, мисля, че се най-разпространения байон. Се пишат в коментарите. Че най-разпространения байон, че най-разпространения байон. Ще видим кой е най-разпространения байон. Аз не съм по-много сигурен дали па най-разпространения байон. Като се замисля, дайте да... Ще убирам камъните и се качвам го колко ще накъла. Какво прави? Това ще я разреждам някакво. Не знам, че може кое е. Я ще това видя. Ще саванът се намира близи. Не толкова да ми падат клятат, значи да, значи хора са заселове, те са супер якото. Защо? Съм много чистота трябва, значи опа, накъде бъдем да стояла? Това ще бъде не точно. Няма да ми са не точно. Първо ще ми спря. Първо ще ми спря. 6. Това трябва да е. Това е само върху да така да разбира. Така. Не добра ще е. Не се отправя. Малко. Това ще ме отправяш. Да остава често. Така да го сменя. За workshop. Това. Доста хубаво места ни си помахме. Да, хора. И се даде и от епизода да се явим на същия клип. Така, до нови срещи, пичове. Аз бях Кристиян. Това беше оцеляването. Ще видим в същия епизод. Епизод 4. Епизод 3 беше или 4. Не знам сега. Ще следващия клип. Ако ви е харесал, коментирайте, оценявайте и